Здравейте, добри хора! Благодарим ви, че отново сте с нас. Ако до сега не сте се абонирали за канала или не сте харесали видеята или коментирали, може да го направите, с което много ще ни помогнете, ще ни подкрепите. А сега е време да се захвана с завършване на проекта. И тъй като е септември, отново започваме оползотворяване на плодовете, които падат на земята, от дърветата, има много круши, праскови. Прасковите са от съседа, круши и ябълки имаме по земята много. И гледам да ги оползотворя и ще направя един сок мултивитамин за децата в малки бутилки. Това, което правя, да отстраня червейчета, удари и така нататък, режа всичко на парчета и ето тук в тенджерата вече има няколко литра сок и сега ще добавя останалите плодове. Следващия ден. Вчера имахме гости. От сока, който направих, се получиха около 17 малки бурканчета, което е супер. Иначе щяха се превърнат в една щайга неизползвани плодове. Защото, когато ги оберем, те са целите на дупчици, с малки червечета, както ви казах по-рано. И след 3-4 дни просто целите почерняват и ги хвърляме. Така че съм доволна, че оползотворих това количество плодове. Сега ще излезна навън да ви покажа нещо. Както знаете, миналата седмица Халил започна да фугира стената и сега ще ви покажа вече финалния вариант как изглежда. Ето я. Лакирана, фугирана, прекрасно. Аз съм изключително доволна, просто е съвършенство и ви поздравявам с любимия ми камък от цялата стена. Най-малкия, но най-значим. Отнема горе-долу от 3 дни да го постигне този резултат. Айде, 4 да го кажем. Но яко, много яко работа. Просто последствие остърга всички камъни, защото имаше тук там по-малко беличко, пък това перфекционист и обича да изпитва нещата. И това е крайният вариант за сега. Друго, което скоро трябва да направим, е тук, понеже има леко отклонение в зида, трябва да излеем 3 колони бетонени, ето така, за да укрепим цялата къща. Това от много време също го отлагаме, но вече е време, защото след като ремонтирахме стаите, отново започна да се пука вътре. И затова ще ви покажем и ще ви говорим друг път, но да, има нужда от укрепление. Колкото и да не се иска да влагаме бетон в основите, има нужда, за да сме по-сигурни, че дълго време ще издържи здрава къщата. То е ясно, че няма да се срути докато сме живи, но да му мисля Лазар. А пък тук на това място планираме да направим лятна кухня. Но най-вероятно ще стане до година. Планувахме го за тази година, но като видяхме каква е хавата с две дечица, просто се отказахме бързо-бързо. Но да, плана е тук да направим един навес, който да покрива може би някъде ето до тук. Като ще махнем тук тези неща, този храст също трябва да изчезне, за съжаление. И това помещение ще си го направим лятна кухня, където да си готвя зимините, тъй като много от вас казаха, нали, да си купим плакия, да си купим по-стабилен газов котлон. Тук е плана да сложим една печка, дали на дърва, дали на газ, ще видим. И тук да си вършим всичките зимини. Така че да не ни се пречкат отпред, да не трябва да ги подпираме и така нататък. Така че да,
това е бъдещ проект, който чакаме от много време, но когато сме търпеливи, нещата се случват по-добре. Така че ще си изчакаме момента. А сега грабнах няколко играчки, бутилки с вода, книжки и отивам на работното поле, където ще ви покажа какъв е плана за деня. За всички, които се чуеха защо седим космос в градината и го оставяме, ами в момента е септември и продължава да е пълно с пчели. Предполагам ги чувате как жужат. Ето тук е много прашва. Та, за това оставяме космос в градината, защото въпреки, че няма вече цъфтящи растения, те продължават космосчетата да цъфтят. Така че ако някой иска семе, може да ни пише на лични съобщения и да изпратим, когато изсъхнат цветята. А днешният работен процес включва вадене на картофи и изчистване на тази част от градината, за което главен отговорник е не Лазър. Кой да е, а Лазър. Той наблюдава, аз работя. Аз съм Лазър, върви ли процеса, мамо? Да. Добре. Това. Това го носи на Омая, пък на тебе ти носа книжка. Искаш и книжка? Книжка. Да. Добре, хайде сега да четеш. Това е кафе! Уши! А вие много хубаво си играете, мамо. Аз се гъскам бебка. Гъскаш ли, мамо? Браво. Седа не взе ремаркета назаем и малко сега ще ни повози в своя автомобил, който е какъв? Волга. Волга, от едно време. 76 коня те. Те тия косачките са по 50 коня, вече ги направиха, нали? Газ. Да, рад. Чао. Чао. Аз ще си опанал краци под дебелата смокинова сянка. Чушко пека пуши, подложен е, вижте, на нещо стабилно. Няма какво да се гътне. Вчера обрах пак цяла щега с чушки, така че тази година е броиме за чушкова година. Много чушкова, доматена, гроздена и... И любов, понеже вчера разчистих мазето и се оказа, че имаме около 60-70 проканчета с лютеница. Мали. Директно ти заявявам, че тази година лютеница аз няма да правя. Да. Имаш да ядеш лютеница. Година без лютеница, тя ли? Да. Имаш да ядеш стара лютеница и докато не я изядеш, имаме чушки във фризера. Имаме доматен сос, така че лютеница мога да правиш през когато решиш. Нали? И за Коледа мога една лютеница да направим. Няма никакъв проблем. Сега тия чушки си ги изпъка и пак ще ги затворя в фризера. Супер, добра идея. Така, тази част от градината вече е идеално почистена, оплевена искам да кажа. И тревата съм натрупахме ето там и ще я използваме за компост, както вече не веднъж сме ви показвали. Предпочитам да извадиме, да махнем всичката трева и след това да вадя картофите, защото по този начин се работи по-лесно. А също така, мисля, че ви споделихме за новата идея, която ни дойде и проект за съвсем близкото бъдеще, да сложим още една оранжерия. Ето тук. Тъй като просто оранжерите оказват изключително влияние в отглеждането на зеленчуците. Много по-добре се развиват растенията на закрито, много по-контролиране е влажността и също така, когато се замрежат, може да се контролира и осветеността.
може по-дълъг да бъде, да бъде градинарския сезон. И в общи линии плюсовете са изключително много. Тук почвата е една от най-добрите в нашата градина. Ето вижте, дори в момента, когато е доста сухо, аз мога с лекота да си заровя краката вътре. Със сигурност знам, че не е най-подходящия период, но след като извада картофите, ще трябва и да фрезовам мястото, за да бъде готов за поставяне на оранжерия и съответно след това за посяване на, може би, вече зимните култури. Тук оранжерията ще бъде по-различна от онази с найлона и за това ще ви разкажем скоро, по-нататъка. А сега обувам джапанките, защото ще ми бъде малко тегаво да вада картофите и се захващам на работа. Ще ти подам, ти я ги сложи в количката. Да. Е? Какво е смешно? Да, вижте каква част успяхме да извадим. В общи линии едната леха беше горе-долу, мисля, че до тук. И следващите две пак до там, значи реално една цяла леха сме извадили, или леха и половина горе-долу, ако може така да се сметне, защото карам две едновременно, за да може и Лазар да вади и аз да вадя. Има още три лехи тук и още две там в треволяка. Та от тези една-две лехи, вижте колко картофи имам. Това е пълна количка с картофи, като има големи, има и по-малки, има доста наръфани, ето това е наръфан от попово прасе, има и с дупки от телен черви, по-общи линии, всякакви, има дребнички, има от миналата година останали от тези розовите, съвсем манички. Този път Лора даде супер предложение да използваме количката, в която да събирам картофите, като ги извада, и след това да ги сортираме в касетки, тъй като има доста с дупки, има доста дребни, а има и първо качество картофи, които ще запазим за по-нататък. Та е важно да може да си ги сортираме. Сега ще закарам тази количка, аз може би останалите лехи ще продължа с касетки. Втората количка от картофи е вече сортирана. Много съм щастлив, че по-голямата част са здрави, хубави картофи. Има и доста наранени при ваденето, наранени от разни телени черви. В онази част от градината не бяхме пръскали абсолютно с никакъв продукт, една митица. Но тази грешка ще я променим, още след като изчистя и преди да... или когато сложим оранжерията, ще обезпаразитя задължително и ще се опитам да преборя теления черви, за да нямам проблеми в бъдеще. Лорка отиде до града, за да свърши малко задачи с децата. Аз отивам да извадя трета количка с картофи.
Та така, добри хора, преборих картофите и реално успях да почистя, успяхме да почистим тази част от градината. Тук са около 12 на 10 метра, а оранжерията, която ще сложим, ще бъде, мисля, че 4 на 10 метра. Много интересно, обаче там, където батко ми Георги, зетя, беше съдил картофите, излизат по-големи. Там, където аз съм ги слагал, бяха по-малки. И каква е логиката, че до година пак ще го викна да ми помага да съди на картофите. И даже ще го оставя сам да съди, а пък аз ще го гледам. За сметка на това ще му занеса една кофа картофи, да има да си ядат. И ето това е последното количество, което извадих. Значи, две колички, горе-долу две колички и половина е цялата ни реколта, или около, може би, 10 касетки. Ето тук имаме още две лехи. Аз току-що копнах малко, за да проверя какво има. Има картофи и тук. И в горната част на градината също имаме още няколко лехи. Там са по-дребни, защото почвата беше по-твърда. И сега ми остава да сортирам тези картофи и започваме да се молиме за дъжд, защото земята е доста твърда и независимо, че има влага, в интерес на истината тук там е, има някаква влага, но за да мога да я фрезовам, ще ми е необходимо да се понамокри малко. Вижте колко добре структурирана е почвата ни в тази част от градината. Така. Чао за сега. Краставичките вече се развиват, имат трето и четвърто листо. Да видим дали ще успеем да ядем есенни краставички. Много е интересно. И сега ще ви покажа какво правят моите любими мъже. Лазар, какво правим, мамо? Пълни на пясък и го бъркаме. Да. Ти манджичка ли правиш? А татко какво прави? Работи нещо. Татко, какво работиш? Еми, време е да почистим оранжерията. Докато чакаме малко дъждец да накваси земята, за да може да фрезоваме за другата оранжерия. Трябва да почистим тази. И да подготвим за обезпаразитяване и за засаждане на зимни култури. Още нямаме концепция, май къде какво ще седим. Да, трябва да чистим така или не. Трябва да чистим така или не, че трябва. Айде, да хващам сега за работа и да чистим. Ако искаш ли, ако искаш. Работи ли си? Работам и чумам. Дето там е не пинката, малката е пинка. И какво сега както имаш? Имаш ли сега няма, а? Няма. Остана само паламидата, левена и босилека. Така. И за тях ще се погрижа. Има един момент, пикът, когато почти всяка година ни се случва и си казваме, другата година няма да сваляме толкова много домати, много работа, ще намалеме градината. Обаче пък след това, като дойде момента да изчистим градината, си казваме, че пак толкова ще си сложим и другата година. Няма да намаляме.
Още в началото ви обещахме, че няма да препоръчваме неща, които няма да са ни полезни в ежедневието, просто за да правим реклама. В случая искам да покажа, понеже някои от вас ме питаха за системата за омекотяване на водата. Да, има ефект. Сега ще ви отворя съдмената и ще ви покажа. Със сигурност водата, тя все още изчиства системата, доколкото знам, заради Vortex ефекта. В началото се изчистват всички тръби, системи и всичко. И още не може напълно да се да е чиста водата, така да се каже. Но вече няма бели петна по съдовете и съдмяната значително преди много често, като я изключа, горния ред съдове трябва да ги мия наново, защото имаха парченца храна по тях и оставаше от самия прах от таблетката, оставаше по съдовете, което за мен беше изключително неприятно, защото какъв е смисъл да миеш съдовете в съдомяване, като след това трябва да ги премиваш отново. Та сега ви показвам как изглеждат съдовете днес в съдомяване. Съдомяната е значително по-лъскава и чиста. Ето ги самите съдове. Всичко се е измито и се лъщи и всичко е наред. Преди приборите ставаха бели, сега са си доста лъскави с нормален цвят. Да, като цяло много по-добре. Сега не мога да кажа напълно, че няма никакви остатъци, но ето примерно тази купа стъклена преди въобще нямаше да измита тук на втория ред. А пък сега се е кристално чиста и няма петна. Бурканчетата също добре се измиват. Преди доста често ми се е случвало, самите бурканчета не могат да се измият. Просто по време на работа машината се запушваше. Ето тези дупки, сега може би няма да се види перфектно, но ето тези дупки тук се запушваха с варовник. Кальцев в карбонат. Ето тук примерно има дук все още. Това може би просто не е изчистено от преди. И така. Това е. Посъдмявата съда, че няма никакви проблеми. Ето примерно тук пък ръчно съм измила тази чаша, да речем, която също е кристално чиста. И няма никакви бели петна. Значи нямам стари кадри да ви покажа, но надявам се да вярвате, че няма да ви излъжа. Ето, докато снимам тук, мивката ми е пълна с неизмити съдове. Малко ще ги измия и тях. Ето сами виждате, това е току-що измито нещо, прозрачно, обикновено. Цялото беше в... Това е от машинка за пуканки. Обикновено като го измия, веднага оставаха едни бели петна, а сега си е прозрачно. Сега ми остана да набера босилека. И реално оранжерията е празна вече, напълно. Хубаво измивам босилята. Вижда има доста миризливки, разни други боболечки. И тук в тази машина го изсушавам. Хубаво по-скоро не машина. Значи за 500 ще ми трябват
две купи с босилек, една чиния пълна с пармезан, една купа с орехи и около 15 скилитки чесън, сол на вкус и много зехтин. Сега обаче ще отида при съседите, защото аз нямам голям кухненски робот, а не искам да се мъча с това нещо. И ще ви покажа крайния резултат, като се върна от тях. Ето, че се върнах и та-да! Имам цяла купа с песто. Това обаче, което ми липсваше, е чесъна, така че сега ще обеля още малко чесън. И ще добавя и започвам да го сипвам по бурканчета. Песто се получи уникално, заради пармезана може би така доста плътничко и много приятно. Добре, че съседите имат робот. Аз не искам да се купувам, защото взема много място. Знам, че върши добра работа, но за сега се справям сама. Просто веднъж два пъти годишно ми се налага за такива неща, по-големи количества. И то, за да не се бавя. Иначе си действам с моите си две ръчички. И така, сега остава да напълня бурканчета и ще видя дали ще замразя някакво количество или в хладилник ще държа. Още мисля по въпроса. Може да ви споделя след малко. След не много дълго мислене реших, че ще замразя три такива купички. Ще напълня някакво бурканчета, които ще оставя в хладилника с зехтин отгоре. И така ще имам хем за по-скорошна употреба, хем за зимата. Действам. Честно се кажа, до сега не съм успявала да направя песто, но тайната е била явно в пармезана, защото сега за първи път слагам пармезан и се получи чудесно песто. Но сега съм пробвала с ядки, само с босилик и зехтин, но пармезана предава наистина една много приятна плътност и вкуса е уникален. Даже мисля за обяд да направя паста с песто, защото за кой правя иначе? За кой го правя това песто, ако не го ядем сега? Какво исках да кажа? Да, трябва да се внимава с чесъна много, защото чесъна е с много силен вкус и е добре да се усеща и босилека, и орехите, и пармезана, нали, всяко нещо да се участва в, хармонично в рецептата. Така че не трябва да се прекалява с чесъна. Аз добавих малко, в началото сложих малко и добавих още малко и сега наистина много приятно. Иначе бих сложила, честно казано, отцапала съм се с песто. Бих сложила доста повече чесън, защото ни обичаме, но тук трябва да уважаваме и другите участници в рецептата. Да ви е сладко! Добро утро! Тази сутрин решихме да направим една разносметка. Какво се случва с градината, какво получихме, какво дадохме. И Да, и да ви направим съпричастни и да ви споделим има ли резултат от положените от нас усилия. Ето тук имаме... Тук в началото бях насадил слънчоглед, такъв лилав слънчоглед и тези най-малките слънчоглебчета са това, което бяхме посадили. А пък тези големите са си засадени от птичките. И в общи ли тяхната реколта е много по-добра от нашата. След това тук сложихме 5 лехи картофи, от които сме извадили една леха. Картофките тук бяха по-малки, отколкото долу, но пак ги има. Ще си ги пазим за по-късно. Ще ги пазим. Ето тук имаме, все още я има, бяхме сложили чубрица. Мисля, че Мони ни беше дала разсад от нейната чубрица. И за да не ни стои празна лехата, я запълнихме. Да, ще оставим за сено. Да, пък чубрица ние в общи линия използваме годишно, може би, две храстчета. А това всичкото го трупаме. Ето тук имаме цвекло, което все още си живее. Най-вероятно от другата седмица ще ви покажем как ще го направим на сок. Ето тук има пащарнак, който също си е добре.
Я го ползваме за бебешки за работи. Бебешки храни. Моркови имаме две лехи, ако не греша, или една леха. Една леха е там. Тук има още пащернак. Тук има още пащернак. Тази леха по-скоро слаба е, може да я пишем, обаче след това моркови тази година ни е добра на моркови също. Да. После тук имахме чесън, чесън и лук. Тях също ви показахме. В общи линии сме доволни. Не са много големи главите, но имаме от този хубавия български чесън. Успяхме да запазиме сорта. Тук пък пробвахме да засадим боб и бамя и двете не се получиха изобщо. Тази година изобщо беше много слаба на бобови и слезови, понеже бамята е от род слезови. Тук имахме царевица, която също не ставаше за нищо, поклива царевица, за съжаление. Само купчината остана от нея. А тук имахме краставици, които просто в един момент се отказахме да поливаме, защото краставица навън тази година, ако не поливахме всеки ден, просто беше немислимо. Пък и си имахме в парника достатъчно много и то... Може би другата година ще седим само на едно място краставиците. Тук имахме тикви, от тиквите извадихме също, кажи речи, някаква реколта. Отново не беше година за тикви. Да, като цяло бобови, тикви и царевица, е това тук поле, беше най-слабото от цялата градина. Да, дали е свързано с почвата или по-скоро си им беше... Защото тук сме гледали преди други неща. Да. Миналото година доматите ми бяха там. Да. Беше силно. Тук имахме грах. Граха беше супер, аз съм доволна много. Преобилна е, обилна. Да, целият фризер има едно чипначе с грах. Доматите, милите, за поредна година сме изключително щастливи от количеството, което изкарахме. Няма да казвам, че има моменти, в които ме беше страх. Като разляха Лил казана, всичко ми мина. Нали, балансира се, тогава имахме достатъчно вече, иначе не беше малко. Предстои съвсем скоро ги чистиме. Още има забране, има и зелени домати, има и червени здрави. И чушки ги обрахме. Обрахме ги, направихме много приятно люто. А пък тук останаха още чушки зелени. Онзи ден обрах последната партида червени и тези, като чистим градината, просто ще ги оберем и тях. Какво да показвам? Еми, може. Ети чушки, колкото е... Да, те не се виждат, ама ги има. Зелени са. Защото са зелени, да. А тук? Тук това парче ни остана голо и доста по-късно сложихме дини и пъпеши. Но все пак хапнахме някоя друга пъпеш, че споделихме с приятели. Ето и това за хладилника. И земята не остана гола, което ми беше най-важната цел. Ето на това място бяха картофите, ако... Както видяхте, с лазер ги извадихме преди няколко дни. И тук ще имаме още една допълнителна оранжерия, за да си подсигурим градината и реколтата. Ето там от другата страна беше царевицата, която взехме от фестивала на семето. Перуанска царевица, черна, и за съжаление, като се върнахме от морето, всичко беше нагътано, както се казва в този край. Всичко беше съборено и изядено от животинките. Ето така изглеждаше нашата царевица, като се върнахме. Абсолютно всички. Мене ме яд, че не са ми оставили един кочан да засеме. Да, нищо не остана, всичко е съборено. Яд не яд. Нещо друго тук, тези малини не се получиха. За съжаление, сложихме ги, поливахме ги, много плевих ги. Голяма грижа. Голяма грижа, обаче може би мястото тук е по... явно неподходящо за малини, да я знам. И така, благодарни сме за всичко, което сме получили. Най-важното е, че цяло лято... Продължаваме напред, нали? Продължаваме напред. Най-важното, цяло лято? Цяло лято се хранихме и хранихме и децата си. Само с наша продукция. И това е супер ценно и важно за нас. И обявяваме сезона за приключен. Да, време е за досъбиране и подготовка за следващия сезон. Марилки!
Нямам търпение да ядем марули вече. Добре. И като цяло, ако теглим чертата, тази година беше много добра. Спешна, аз съм доволен. Има картофи, има буркани, домати, грех. Живи, здрави дечица. Да. И сме много благодарни за всяко нещо, което набрахме. Почти всичко успяхме да оползотворим без злополъчния казан. Да. Но сме благодарни наистина за всичко, което е напълнило сърцата, душите ни, коремите ни. И да, надяваме се да продължаваме смело напред до година. А успяхме и да спим на палатка 2 седмици на море. Това дума да не 17 става. 17 дни даже. Тази година 24 общо дни имаме на море. Аз лично съм се преизпълнила плана. Да. Така че доволни сме, да. Доволни сме, защото успяхме. Мислихме си, че няма да успеем. Да, Лора дори някои пъти ми разправиш, ама ние изобщо ще славаме или нещо. Сега с 2 деца, как ще справяме? Ами имаше и хора, които ни казаха, о, вие никакъв шанс сега да поздрави за Гален специално, домати да гледате, няма шанс, да. Но успяхме и се надяваме до година да успеем. Ще успеем. А друго, което искахме да кажем е, благодарим ви за това, че сте с нас по пътя, благодарим за подкрепата, благодарим за милите думи, благодарим ви за това, че ни следвате, че харесате видеята и коментирате. Ако не сте го правили до сега, моля, направете го. Ще ни помогнете и това е от нас. Да. До нови срещи. Чао. Чао.